Ето ни сега пък от районен съд Костинброд, където отново осъществявам процесуалната си функция на защитник и отново се поставя въпроса за изключителната значимост за това съдебният състав да бъде обективен и за това, че ролята на защитника е изключително сложна, тъй като не винаги в основата на работата ни стои противоборството между двете тези. Тезата на обвинението и тезата на защитата. Понякога в резултат на определено поведение се налага да се предприемат мерки и да се полагат изключителни усилия за убеждаване и на самият съдебен състав за това, че той следва да бъде обективен, за това, че той следва да бъде равно отдалечен от страните и за това, че страната в процеса, в случая защитата, не вреди на правосъдието, не вреди защитата, не е вредна на основното човешко право на всеки един човек, правото му на справедлив процес, ами напротив, защитата представлява нейната основа. Тоест защитата е основата и предпоставката за справедлив наказателен процес. Да, понякога се налага това да бъде отстоявано, обяснявано, аргументирано, мотивирано с цел защитата да получи достойно отношение в процеса и да получи правилната оценка в процеса, а именно, че само в спора и в противоборството на тезите и тогава, когато страните имат равните правни средства за доказване на своите тези, може да се стигне до справедлив съдебен акт. А тогава, когато съдът заема определена страна и не е равно отдалечен от двете страни, тогава се посяга върху основното човешко право, а именно правото на справедлив съдебен процес. В проявление на възможността защитата да отстоява това право навсякъде и по всяко време е създаден институтът за отвод. Винаги, когато такива основания или съмнения се появят, защитата като страна в наказателния процес има право да направи искане за отвод, което да го мотивира конкретно защо. Смята, че определен съдия не е обективен, не е безпристрастен, не е призван да търси обективната истина, а е предубеден. Разбира се, когато се прави такова искане, е важно да се знае, че съдът 99.9% отвърля искането, но интересното тук е, че той следва да аргументира отказа за отвод, която аргументация пък подлежи след това на съдебен контрол от по-горната инстанция, когато винаги може да се постави въпросът за законност на съдебния състав. Защото винаги, всякога, когато съдебният състав не е обективен или пък е предубеден, или пък е тенденциозен, или пък не е обективен, това може да бъде основание да се приеме, че съставът е незаконен и делото се връща отново на същия съд, но на друг съдебен състав.